Его нашия щастлив. Ивайло! Дай развой. Аз сложим от кога. Развой се. Ще се разкачам само малко, че го отпусна нервичките. Какво става, моето момче? Оста бойва. И ми е. Живи сме. Значи това сега, дето снимам за поколението. Поколението да знае, че това не е зелено, защото ние тук чакаме зелено. Всичките пари са ни в зелено и никакви зелени крила не идват. И зелени, бе, и червено. Моето ти казах червено, пише глобо. Не, каза зелено, пише глобо. Казах червено, пише глобо. Не, каза зелено, пише глобо. Аз не мога да объркам зелено с червено. Глобо, видя ли го поне? Кажи на драгия зрител. Чай да се разкопчам тук, че си обава майката. Добре ли беше? Води до задръж още едно 360 направи и след това мини малко напред, защото си близо до склона. Между другото, тия радиостанции се чуват много отдалече. Какво? Тия радиостанции се чуват много отдалече. Еми, то нали това е Да, целта? води дясно и излез напред над плота. Гледай го къв е като пилот. Браво. Кацахме. Кацахме. Живи и здрави. Даже кацнах толкова на крака. Да. Даже кацнах на крака. Води, дръж този курс, докато не ти кажеш да почнеш да въртиш. Снимали как летим от високо, а? Да. Добре. Ма не знаех, че ти си червеното. Откъде да знам? Чакаш ли ме? Благодаря ти, мамо. Взимам, благодаря. Така, води, сега там си в една нуличка, искам да почнеш да правиш 360 наляво сега, ама по-плосичко, да нека с по-малко команда и по-малко тяло. По-плоско въртиш и по-бавно, колко по-малко попада крилото. Ивайло, седни малко, бе, седнете малко. А? Седнете малко да си починете. Трябва да време, защото ни качва. Защото какво? Пак ни качва. Много пауър, бе. Това е адреналин, не е пауър. Сопри се малко. За сега не ме и тогава. Е, само излизат всичките дяволи на батко ти. Някои ходят на матч, за да крещят, други скачат с криле. Всеки трябва да си озаптява някакси нервите. Ивайло. Това е другия колегата.